Чакай толкова. На клип ли ще ни правиш? Така, сега всеки да се чувства свободен да говори някакви бързости. Не, двата. Това Трудно ми е. Това трябва специално да го измислим. Това е като алф. Поне. Не да ни спомня. Да. Георги, разкажи за интеграли. Оле, има много интересен вид с математически. Срещали са два интеграла и... И това е. На малко алкохол сме. Илана, с какво ще се изявиш ти? Трябваше вчера да се изявявам. Да. Не е доста трудно. Вчера ще ли да разкаже някой друг вид? За радикалите. За радикалите, той не е толкова интересен. Може ли на Асан така да снимаш и себе си? Сега. Излезна като тиква. С това жълтичкото. Музика. А той за мен говори. Да видим. Обаче отстъпва. Бързо бяга даже и назад. Еко, може да. Още 28 крачки и си в кръза. Ти пенди клас видеото не пускам. На всички цинично отред. Особено като разбрахме, че се прави клипче. Да. Пък някакси като не сме с 12 яките. Не е интересно. Не е тази атмосфера. И никой като не е пиян, изобщо не е интересно. Еми, зафащайте се, де. Да. Крайно време е. После ще кажем, че е било заради клипа. Но само ще започнем и няма стигна алкохола. Магазина работи. Магазина работи. Онзи е доста добре зареден. Има два вида водка. А колко вида вино има? Мераклийско много хубаво има едно. Не бе, не само два вида, повече вида водка имаше и имаше дори... последния. Говоря за другия магазин. А там не Това съм в виждала. селото ли? В смисъл, от Да. другата страна. Ма свършиха кифтиетата. Аз Някакъв като тях нямам, там ли е? като нямам 70-60 кифтиета Не става, не става. Много птета, много нещо. Всъщност са били 70, защото ние 4 тарелки. Аз донесох Ти една, А, Добромир една Да. и една имаше оставена тук отворена. Това всичко сме го изяли? Да. Да, ето го. Ето го. Но това са само последните две тарелки. Но ще го изядем. Има време. Не бе, само две бяха останали. Две и сега ги направихме. Да. Супер, на клипа ще е разборно на какво сме взяли. Ами, защото не е видно. Да, за да се знае. Иначе другия вариант е да си покажем коремите, ама някакси... Това е по-оригинално според мен. Нали, тук ще остане с погрешното впечатление, че сме мазали някакви филии. Да, баш как на нам. Да. Спри да нас снимаш да си поговорим. Кой вас снима? Май ти. А може като глас зад кадър да разказваш какво се случва. То е видно. Отляво е една много шумна компания. Да, да обясняваш. Ладата. Чакай, че дойде да я запала. Да я запала ли? Имаш минута и малко. И 40 секунди. Дай! Казвай колко оставате? Дай му, дай му! Забравих, че я заключих. Чакай! Чакай, задръж. Върви без да е запалена, гледай. Ай, му
Увековечихме и това наследство. Добре стана, нали? Идеалка. Ти ме излага, че има само една минута. Толкова имаше минута и 40 секунди. Ето, 44, 44, 45, 46, 47.